Мащабите на бедствието в Либия след унищожителните наводнения, причинени от циклона Даниел, се разрастват. Най-малко 11 300 са вече жертвите, а други 10 000 все още се водят за изчезнали в най-опустошения град Дерна, съобщи службата на ООН за координация на хуманитарните въпроси и червения полумесец. На други места в източна Либия наводненията са отнели живота на още 170 души. Екипите за издирване и спасяване работят на за да намерят оцелели властите предприемат масштабна вакцинация на рисковите групи заради опасения от избухване на епидемии. От днес започваме да прилагаме различните вакцинации, свързани с това тежко бедствие. Има три целеви групи, като първата категория са екипите за ексхумация, втората са работещите в здравния сектор, които също са изложени на въздействието на опасни източници, които могат да им причинят здравословни проблеми. Третата категория са деца особено във възрастовата група от 1 до 15 години. Близо седмица след като бурята Дания удари северо-источна Либия, хуманитарната ситуация остава особено тежка в потопения пристанищен град Дерна. Жителите страдат от сериозни проблеми с питейната вода. В околните райони, повечето от които са преживели години на въоръжени конфликти, ООН е предупреди за опасността от мини, които се преместват от наводненията и застрашават цивилните. В страната продължава да пристига международна помощ от ОНЕ, Европа и страните от Близкия изток. В източния град Бенгази са пристигнали 29 тона помощи, достатъчни за подпомагане на 250 хиляди души. Що се отнася до помощта, получихме огромно количество от Червения полумесец и от цяла Либия. Събрахме ги в нашия разпределителен център и ги разпределихме според нуждите на семействата, които са изгубили всичко. Да Помощта включва лекарства от първа необходимост и спешни хирургически материали, както и чували за телата, които да позволят преместването и погребването им. Службата по хуманитарни въпроси на ОНЕ незабавно отпусна 10 милиона долара от Централния си фонд за спешно реагиране и отправи апел за други 70 милиона долара с цел да се помогне на 250 хиляди души. Червения полумесец е изпратил хуманитарна пратка от 40 тона, включваща палатки и лими, Килими, заедно с три спасителни екипа. Обединените арабски емирства Великобритания, Турция, Италия, Румъния, Египет, Франция и Германия също изпратиха кораби и самолети с помощи.